Здрасти! Как сте? Спахте ли добре? Ако сте спали добре, значи, че се досещате, че ви гледате моето пето видео в канала ми. Аз съм Никол Пейчева и канала ми се казва Никол Пейчева. Да, знам, че очевидно част съм Никол, но трябва да се каже все пак. Може примерно аз да се казвам Андрея, братовчетка ми да се казва Никол. Очевидно, да, знам, но трябва все пак да предположите нещо, бе, хора. Мислете с тези глави да ги имаме, бе. Както и да е. В днешното видео ще отидем в моето актьорско майсторство. И няма да седа там и да ви показвам целият час, който е 4 часа и половина. Да, наистина. Или 4 часа само. Както и да е. И познаете най-хубавото. Ще имаме таен гост, който ще е от края на живот и ще е лекар. В филма, не в реалния живот. И ще ви го покажа. И може би ще го разпитам или просто може да ви го покажа. Ще видим. Сигурно ще се видим или в колата, или направо в актьорското майсторство. Нека да видим. До после. И хора, напъсваме към актьорското ми майсторство. Сигурно скоро ще стигнем, така че тискайте ми палма. Здравей, аз съм Александър и участвам в сериали по телевизията. Видяхте нашия специален гост. Той се казва Александър и участва в От края на живот. Това е много интересен сериал. Гледайте го по нова телевизия. Мисля, че от 9 часа или 10. Не съм много сигурна. Проверете. И това беше от мен за сега. Ако ви е харесало видеото, дайте един палец нагоре. Абонирайте се и задължително натиснете камбанката, за да получавате първи моите видеа. Оле! И това беше мен до следващата седмица. Чао!